живял преди много години в България славен герой. На милата наша родина обрекал живота си той. Нарекли го Левски, защото полски бил силен и смел. Безстрашно се борил с злото, след себе си всички повел. Апостоле, от теб се учим всички. Апостоле, ти пример си за нас. България за теб била е всичко, България е всичко и за нас. И не се прекланят децата на Левски пред подвига свят. С апостола на свободата сме горди пред целия свят.